Тази невероятна чашка, класар. Много са ни я препоръчвали, чували сме доста неща за нея, днеска решихме да ви я покажем. Истинска е една хубава чашка. Разбирам. Тя си идва със собствено нагряване. Майко, на повече Трофимов. Днеска ще го видим. Да. Чат, заповядайте. Аз не знам какво го ударил, ама аз... Какво си ти, какво направи смарто? 187, квазари тук. Идвайте на стрима да гледате класара. И това го изсуши в салфетка. Ей, прав си. Добре. Много е влажен. Прав си. Я го изми направо. Прав си с Пашчо. Няма къде да отиде чашката, защо провери дали ще обрате някъде? Няма дай да си сръбне още малко. Не му влияе добре. Дай му. Опа. Чакай се. Сръбни си докато работиш. Това е черно, внимай. Я се закашляй. Няма. Ти не мога да го пуша. Чакай се. Опа. Как сте, иначе чат? Как е положението при вас? Неделя? Как мина уикенда? Как се прекарахте? Жълтичко. Айде, ще вземем друго да пакнем. Някакъв мъския хати. Не е мъския, брат. Някакъв мъския, тук кой имаме? Някакъв дилс. Някакъв дилс, някакъв мъския фемито и ще пакнем явно. Ще пушим черно, нали? Да бе, Оф, в чашката за жълто. има са и бие. Ще направим престъпление. То ще е престъпление да пушиме жълто пред чата. Сега ще видим. Ще си кажем искреното мнение за черно пушене на класар. Чували сме много... Бах ти гадна е черен тютюн. Нали, не е като жълтото. Нека жълтото, брат. Чували сме много хубави неща за тая чашка. Сега ще видим да я пробваме. Дева колко хубаво се паква тая чашка. О, и Марти, какво последно в кейза ли ще я пуши? Кейза ще я пушим. Аз тази нарга, дето ми е в краката, какво да я правя? Дръж се. Аз мислех да им я покажем. Да я покажем на чата, аре. Чакай сега, бе, де да Азор? Хубаво, аре, няма да дам. Колко и дръжки има. Няма да умрем, бе. Айде, готови сме. Пак е прекрасен. Пиши бе, с Пашчо, сега в момента сме на такава тема. Само да беше и жълто... Това ще да е истината, ама... Оп. Оп. О. Там показва се. Чакай. Показва се. Прави така. Лекичко се показва. Как хубаво се разгубя. Защото вчера на тренировката правих само Амбари. Стой. Оп, долу. Оха. Много хубаво си пасна, бе. Ще кажеш, че е за него правилно. Аре, покажи ми. Аре ще им покажа. Аре, вземи тук и това гадното черното и... Аре, покажи ми на чата. Да си... Това си го дръпни. Аре, чат. Хубавата френска чашка с една хубава френска нарга. За вас представяме днес класар наргата. С класар чашката. Така да се вижда и как пише класар отпред. Да. Омага не. Да. Точно така да. Колко хубава нарга. Сега ще разбереме с Пашчо, не бяхме пушили такава нарга. И решихме да си откраднем една от нашите партньори от Наргиле БГ. Голяма любов за Жорката, ако трябва нещо за Наргиле, отивайте и купувайте само оттам. Промокод Нарга, брат. Чашката за малко ще я махна обаче. Аз слухах демонстративно. Да. Чашката за момент ще я махна. Това мяза на лала лампа. Малко да. Тя е излязла от 80-та година. Не. Направо си я дръжте, няма да си купя така или иначе. Прави хубав сил. На много хубав сил е. Което е много добре в интерес на истината. Да. И наргата е от две части. Бурканя. Буквално е буркан. Има чертичка за водата. Това е много готино. Сега не знаем колко е добра изработката и така нататък, ама има неща, които са си помислили. Да, не можем да го отричаме. Сега ще го видим и как е напушене. Реално наргата от две части. Буквално това са ви частите. Металната част и бурканя. И стъклената чашка. Да му 3 месеца преди да се напука. Не знам. Това вече ще се каже от Жорката колко време ще издържи. Не знам кой ще си я купи. Сега ще видим дали е добра в интерес на истината. Аз очаквам, че ще е приятна на пушене. Няма да лъжа.
Ама ще разбереме. Наргилето изглежда хубаво. Наргилето изглежда много найс. Има много интересна визия, със сигурност разчупена визия за това, което сме виждали на пазара. Като материали се усеща хубаво, смисъл на Аумин? Анодизиран аумин. На допир е добре. Докарали се добре наистина на визия. Има и тук на тази част горе, която си има за заключване и отключване на къде да въртите. Смисъл, наргилето е поизмислено, смисъл вкарано е мисъл в него. Със сигурност не е просто айде да направим някаква изгъзица. Помислено си е. Но ще видим сега как ще се пуши все пак. Точно така. Дай да сипеме вода. Ето е там водата. Би трябвало да стигне. Сега ще видим буркана колко вода събира. Предполагам литър. Тук да има литър. Малко повече от литър събира. Малко повече от литър. Литър и 200 примерно да събира. Да, Марти, някакви мнения за наргата? Вида е много по нещо, което не сме свикнали да виждаме. Посъбира се. Супене. Особено с тази дупка по средата, която може да си я фащате, да си я носите. Само и така. Особено като е заключена. Като се заключи това нещо не мърда. Литър и 200 на малкия да му го намесите. Но да, тук има горе-долу някъде около литър и 300, литър и 400. Малко по-завърти още. Другата посока. Така. Опа. Трудно се заключва. Вики влиза с ресъба за 5 месеца. Всеки път изначени енергии. Знаеш, винаги, тук винаги има по-изчанчени енергии. Да. Това е наргата. Като се заключи, удобна е за носене в интерес. И аз това си мислех точно, че много е удобна за носене. Фащаш си я, никакъв проблем, най-вероятно можеш и тук отгоре да я държиш. Да. Нямаш никакви грижи. Това е много яко измислено. Няма да лъжа. Маркуча влиза, тук по средата чат. Ето го Маркуча. Къде е луката, бе? Луката Върнахме я за хубаво френско наргиле. Луката и мина времето. И сега... Интересното е Маркуча. Маркуча влиза и тук, което... И сега е момента, в който почват да излизат някакви минуси. Например? Примерно, ако ти седиш от другия край на масата, да. Маркуча много се увърта около наргилето. Да. И виж какво става. Да. Окей, съгласих се. И трябва или да го прекарваш през това, или някак си трябва да седи по такъв начин наргилето, което пък не е много готино на визия, защото да си прекарвате Маркуча. Другия вариант е, който пак е минус, може да изкарваш на крайника и да го вкараш от другата страна. Може би това е първия така малък минус, със сигурност, не е нещо което, но със сигурност това е първия. А къде е тръбата, дето влиза в водата, че не виждам? Те са две. Ето тези. Реално тези зъби долу. Реално чашката седи ето тук, отгоре, аз сега ще я сложа направо. Така. Чашката седи тук, има улейчета от тази страна и от тази страна на наргата, които влизат в ето тези два зъба ето тук и това ви е реално... Това ви е наргилето. Даунстема. Реално погледнато, един плюс е, че все пак чашката наргилето е направено за чашката и много красиво седи отгоре. Минус обаче на това е, че не можеш да го пушиш с други чашки. Що па да не може? Мога да пробваме да сложим една друга чашка. Прой. В смисъл, би трябвало да... Мисля, че ще стане. Не знам. Вземем едно стандартно Козмо. Козмото с едно оплътнение ще стане. В смисъл едно допълнително оплътнение. Малко му трябва. Оплътнение на оплътнението, което не е особено добра идея. Не е измислено да се пуши точно с класара. Типично по френски е измислено точно по един начин да се прави. Да. Тук няма две думи, няма две мнения, че те са си го мислили само за тях си въглени. Да. И реално с HMD-то на класар, който си идва с чашката, изглежда по ето този начин. Наргилето. Пълната визия. Ще докара Деню и въглените. Мене ми е интересно да дръпка, ще още преди да сложим това. Как е дръпката? Много интересна. Дай им само 2 минути, че тъмън ги обърнах.
Много е шумно. Наистина е много шумно, те чата най-вероятно чуват. Хелоу. О, Вая. Доста. Вие не хейтихте ли Квазара? Никога. Никога. Много хубаво времето. Да. Штърки ли? Тая чашка, само добри неща сме казвали за нея. Как намерихме баш сини тръби да сложим, бе? Ама, да, но... Сега наргилето има визия. Много интересна дръпка. Наргилето има визия. Няма дим, няма нужда от това. По-приятно ми. Има много интересна дръпка. Не е гадна. Реално е много приятна дръпката. Супер е лека. Да. Супер е лека. Мене ми е много приятно. Сега ще го видим и с Дим, обаче на така на Прима Виста ми е много приятна дръпката. Пържа е малко по-тежък. Има само две топчета. Познайте самата вибрация. Дай ви. Самата вибрация много се усеща. Да. Като пушиш. Даже е така. Отивам да цъкна Тарков. Отива и спаш, чо? Какво става на всичките 15 човека, които сте тука? Какво мислите за сторито на Жорката от вчера, дето каза, че Козмото са overrated? Мисля, че е прав. Пише Спашчо. Честно казано, аз съм доста доволен от козмоболовете. Това, което разбрахме обаче е, че качеството им пада. Неконсистентно е. Да. Това е по-точната дума. Значи ако гледаш пърджа, водата слиза надолу. Връща се. Нормално ти вкарваш налягане, тя се компресира. Да, мисълта ми е, че налягането на тази нарга е много добро. Да. Сила, който прави наргилето е... Брутален. Наистина е добър сил. Наистина е добър сил, защото буквално цялата вода просто кляка, разбираш ли, да. То си личи и вижда се. Колко? Губи 2 мм? Бе, връща. Въпросът е да не я качва по тръбите. Сега ще разберем. Не мога да кача горе. Да, това е... Дай ми втори. Тя тежи 2 пъти по-малко от воскоренците и Солариса. За цената си Козмотата са най-хубавите чашки на пазара за черно, ама има и по-хубави чашки. Да, втори чифт. Просто мога да вземеш класара. Не, реално да. Да, той е с широк, да. Него може да си го фанеш. Да, той е с широк, да. Директно, да. Минус още на тази нарга мога да кажа, че няма чинийка. Да, това ще е определено минус. Марти, това ти е един от най-неконсистентните пакове, няма те лъжа. Брат, аз тази чашка някакво да я паквам. Тя е прекрасна. Слагам тютюна и го пуша. Така ли става? Така е. Аз съм кълна в този класар. Черно ли пушите в класара? Да, Йокаге. Не ми даваха пак на жълто. Иначе тук си бях приготвил на 187 два жълти тютюна. Въгленици на наргилето. Сега ще видим колко време ще му отнеме да ги загрех. Добре, интересно. Много са му големи. 25 и това са 25. Не, влезна. Влезе, ли? Да. Добре. Това са 25 в момента. 3,26 ще го озорят обаче. Да. Да мога да го затвориш. Така е. Чакаме го да загрее. Значи... Пролус... Нали, плюсове изглежда найс. Има хубав сил винта. Да, това, че има чертичка за водата, че има указания, нали, да не се чудите какво да правите, това е един плюс. Със сигурност. Лесна е за носене. Да. Реално, ако го ползваш в цял сет, е добре. Реално, ако ползваш целия сет, да, имаш една адекватна нарга. За вкъщи. За вкъщи. За вкъщи. За вкъщи, да. За някъде носене не. Не е трябвало със сигурност. И другото, което е, че самото наргиле си тежи. Дори без водата. Без водата не е толкова. Не, лекичко е. Стрим на стрим как е? О, шиша мастърче! Какво става, шиша мастърче? Какво става, бе, брат? Сега ще видим колко бързо ще загрее. Сега се чудят какво си измъчват от пръстите. Добре, сега да видим
Шиша, гледай какво пушиме тука. Конс. Не модуларно е, защото трябва да се пуши ексклюзивно с техната чашка и тяхното нагряване, съответно. Затварят в тяхната екосистема. Да. Малко тип iPhone на наргата. Да, нещо. Макар че си говорихме, че Stimulation с iPhone на наргилетата, това може би е още повече iPhone на наргилетата. Да, защото тук те ограничават много. Другия минус е чиниката. Липсата на чиника. Позиционирането на Маркуча, колкото е хубаво, толкова и лошо, понеже не става за повече хора. Трябва да се върти цялата нарга. Ако трябва да го въртиш, е тегаво. Добре. Да видим малко чата какво правят докато се загрее. Добре сме, пичове, здравейте чат. Как се Шиша? Виждал ли си тук за първи път на нашия стрим? Виждаме... Той не е само на нашия стрим. То в България май това ще е първото ревю на тая нарга. Мисля, че да. Да. Секунда да не се сещам, че не се сещам името на Twitch-а. На Тютюна. Себеро ли? Хубава ванилия, бих казал ванила крим. Пари. Пари ли бе? Пари. Добре. Бързо загря, да. Бързо загря според мен. Да, обаче не знам дали е оптимално загрява. Защото стъклото е горещо, но тютюна не мога да преценя дали е малко студеничко още. Тютюна още му е студено. По това, което се вижда и в самата ваза. Да, и още 2 минути. Малки продълговати жълти кутийки. Танжирс. Аре, помагайте, момци. Не! Брат. Не е се... Да не е елемент. Малък, ти си смотан. Не супа, ти си смотан. Старбъс. Танджа ще не е Танджа, не е Себеро, не е Дарксайд. Жълта кутийка, освен Старбъс. Да. Да. Добре. Ти по 2, ти на втора. Айде. Старбъс Винтиш. Обаче тази нарга е шумна да си е майгата. Да. То може би сега е хубаво да споделим на чата и на хората, които ще гледат вода евентуално, защо не е препоръчително да пушат в квазар черно. Нали, не че не могат, както ние го правим, но нали, защо не е препоръчително. Губи се голяма част от силата на тютюна от квазара. Но тук говорим като вкус или просто чисто като... Като сила. Като да те удари. Като да те удари, да. Не ми харесва много. Странно ми е да ми бълбука толкова много. Бълбука като за без дифузер, защото е без дифузер, да. Но като са две дупки, така е по-приятно, отколкото примерно на кармата. Мене на кармата не ми харесва. И това другото, което забелязах, ако забележиш тия даунстемове, защото са два, са потъгъл. И балончетата, сега ако тръгнеш да дърпаш и се загледаш, виж колко излизат само от едната страна. Направен е Airflow да излиза от едно място, което допринася за това да е по-лека дръпката, докато на кармата, като е право надолу и става като турбуленция на въздуха. Не, дръпката определено ми харесва. Много ми е странна вибрацията. Не съм свикнал, аз предпочитам принципно много леки наргилета с лека дръпка и в повечето случаи тия наргилета нямат почти никаква вибрация. Тук малко ме бъгва вибрацията, обаче самата сила на дръпката много ми харесва. Адски е отворена. Адски е лека. Хубаво е. Сега да видим пържа. В момента без да дърпам, ще пробвам да я пържна цялата. Пържва си цялата, бе. И се пържва цялата. Да? Да. Ако не си дръпнал, се пържва цялата. Обаче от пържовете се забелязва вече малко вода се губи. В смисъл такъв, загубили сме ние 10 мл. От вода излиза.
Сега не знам дали, защото до сега пуших Трофимова, обаче това ми влиза супер леко. Не, много леко влиза по принцип. Много леко влиза. Адски е леко. Леко Да. влиза. В момента има 10 в България. Да. Между другото, чат има 10 такива наргилета в България в момента. Да. Другата мода е 440 от 500, но тия има 10. Та в момента тая е 1 от 10. Айде салата от нарги. Малко нещо такова. Какво става с тебе, Инзи? Другото, което много ми харесва на Касар HMD-то е дупките за Airflow големите, защото държат въглените равно да са добре разпалени през цялото време. Да. Ако дигна капака и сега погледнеш, въглените няма никъде черничко. Оцелявам. Що оцеляваш, бе? Ако не е климатика, не се виждам. О, да. Днеска е тука си е топличко. Днеска е тука си е жегичка. Нямам и аз няма, момчета. Момчета, давате бюджет и веднага ви правят наргиле сетче, няма проблеми. Ако нямате бюджет, изчаквайте следващия giveaway, Да, който съвсем скоро го обявяваме. да. Там ще има наргиленца, глупости, чашчици, каквото искат. Нагрявания. Следващия... Такова Сара. Маги говориш за ето това хубаво наргиле, нали? Обаче загря тука тръбите. Умина си е топличък. Не е горещ, топъл е. Ба, верно. Топъл е. Да, фак. Да, фак. Докъде стига? Колкото топло... Надолу си отива по-масивно. Нали, но Да, тука си е... Топло. Окей. Да. Топло си е. Това е хубаво да се знае. Да. Когато ми отговорихте първия път, нищо не чух от работата. Ами, това е наргиле за жълто. Специално за тебе, Маги. Иначе, това е френско наргиле Класар. Изцяло ново е на пазара. На българския пазар има само 10. Едно от тях е при нас. Наргилето мога да кажа, че е доста приятно, ако го пушиш в целия му сет, което включва стъклото, което е чашката, и нагряването, което идва заедно с наргилето. Това надолу е наргилето. Бонусите му са това, че вазата е буркан. Като го отвориш от тук много лесно се чисти. Също така дръпката му е много приятна. Като цяло това мога да кажа като бонуси. Като минуси, и това, че може да си го дигнеш тук за дръжката и да си го разнасяш къде ти искаш. Като минуси мога да кажа, маркуча по средата не е много удобен, като се пуши много хора, понеже ако има някой срещу вас, трябва да го завъртите изцяло, за да може да му подадете маркуча. Или да го прекарате. Другия минус е това, че се пуши ексклюзивно с тази чашка. Във вторник ще пробваме да го пушиме с друга чашка, да ви кажем как е. Но е направено за тази чашка и желателно е да се пуши с нея. Иначе нагряването е доста добре, не мога да се оплача. Въглените, ако ти ги покажа, са бетон. Добре са. Бетон. Измислено е, въпросът е, че е измислено като цял сет, както го приличихме в началото, малко като iPhone на наргилетата. Затваряте малко в тяхната клазарска екосистема. Да, ако искаш full experience, трябва ти класар чашка. То си идва с класар чашка. Да, идеята е, че нямаш много място да бягаш. Да. Даже никакво. Никакво място. Това ти кажем, ще пробваме следващия стрим как е. Но ще го уплътняваме с хартии, с... Ще видим колко ще трябва уплътнение. Иначе, overall, готино наргиле. Да. Като визия със сигурност нещо, което не сме виждали. Чисто като визия, сега цялостната визия на наргилето, така с чашката, с нагряването, радва. Радва окото. Няма спор. Да. Ето това му значи му е най-големия минус за чашката. Може би да. Може би това е големия минус тук, че много те затваря. Да. Много те затваря да ползваш тази чашка. Другия голям минус наистина за мен е маркуча. Как, нали, ще се подава, да се прехвърля. След малко ще отговоря, че fucking БНТ. Ясно.
Голям плюс е винта. Изключително хубав сил. Това ще кажа, на мен е сила много ми харесва. Изключително хубав сил. Лентичките, смисъл тия неща, указателите, които ти помагат, нали, да не се чудиш, защото това сега, каквото и да си говорим, има наргилета и вази, в които, нали, трябва да мериш, защото вазата не е прозрачна, не мога да видиш къде е дифузора, къде е стема, трябва да го измериш и да си имаш някаква идея къде е водата. Дръпката е хубава, но пак казвам, с смесени чувства съм за това наргиле. Чисто и просто, може би ми трябва малко време да посвикна с него. А и малко ми дразни гърлото тук 1-2 дена, не е само това, нали... Не, защото аз съм файн с трохи. Не съм много запушен в момента, чисто просто гърлото малко ме дразни. И може би затова не мога да му се насладя на толкова на наргилето. Дръпката е лекичка, хубава, приятна. Със сигурност, като попушиш, се изчезва това чувство на вибрациите от дръпката. Свиква се, да. Но, all in all, ако сте, както се казва, ако сте фенове на жълтото и си харесвате да пушите жълто, малко или много няма как да сбъркате, смисъл. Не е добро, и за черно става. Не, и за черно става. Не е отвратително. Не. За пушене на черно. Не, то вкуса си е там. Въпросът е, че липсва силата. Липсва силата. Но това пък, примерно, виж, за маги ще е бонус. Защото може да експорне черни тютюни и различни вкусове. Нали, давам маги като пример, като човек, който и тежи много черното заради това. Нали, може да експорне повече вкусове, нали, да пробва черни тютюни, защото каквото си говорим, черното има много по-голямо разнообразие на вкусове. И без да се препарира от тежестта. Съгласен съм. Не, бих го описал така, не е наргиле за любители, това е наргиле за масата. Повече. Според мен единственото нещо, което го прави наргиле не за масата, е цената. Не бих казал, понеже ти ако... да, не, съгласен съм, но... Добре, премиум наргиле за масата, както е iPhone. Okay. Той е телефон за масата, за хората, които искат просто да си купят телефон и да работи, да знаят, че ще им върши работа. Това наргиле мога да кажа, че по абсолютно същия параграф. Да. Няма какво да объркаш. Няма наистина какво да му объркаш.